Здравейте, аз съм DJ Рос. Здравейте, аз съм Насо, намираме се в Лакобалита Бич Бар. На Check Sound the Baby и тази вечер ви чакаме. На най-якото черно парти, Sexing Groove парти. DJ Рос и Насо, Лакобалита Бич Бар. А много скоро очаквате нашето съвместно парче. Което се казва на дървени въглища. Не, не така. Окей, нищо, да. Ще е много интересно парче, ще се пее за лятото, за морето. За какво да се пее? Да. За рапа, за хейтерите, за всички. Яко да има, яко. Дай му, слушай. Супер, брат, имаме го. Чакай, дигни го горе пак. Аз ще скоча само. Да. Тази вечер, DJ Рос е нас. Лакобалита Бич Бар, вижте само как изглежда.